Бавничко, така, да видите сметища, цени като в Монако, а пък иначе е гона. България. Една картина, те казват, вчера ми опонира някаква жена, вика, ама той в Америка имало. Има даунтауните на големите градове, дето са управлявани от демократи. Ама то тук в България това е навсякъде, бе, хора. То не е на отделни места да кажеш, само тук има и край. То цяла България е зарината. Какво да ви кажа повече? Да, връщали са хората. Хора се връщат да плащат скъпи сметки. От 200 лева тоците да отидаха на 200 евро, а пък да живеят в айтия говна, развиеш. Нали, нормалните хора, ето чужбина са се научили да не фърлят буклуци навсякъде. Защото тук тия са други, дето обитават постоянно в България. Но те обичат да серат, не само обичат да серат по подобен начин, и в коментарите на социалните мрежи там много обичат да серат. Абсолютно също. Целият живот им е едно сране. И пътищата им са под всяка критика. В дупката бягат хората от дупките. Платили са данъци и трябва да бягаш от дупките. Това няма оправяне. Колко години? То сме израснали с това нещо тук. И са говорило, и са протестират. Хората и правят предавания от нова телевизия. И какво като правят предавания? Нищо. Говорят си, уния пак си крадат и всичко си е точно. Разбираш. Говноядство на макс. Мале, гъста 77 стотинки. Стига, бе, хора, много набузиха гъста, бе. На 58 стотинки зареждаха и сега 77. 64 е масово, не знам защо тия са избузили толкова. Те само това чакат. Да, пък после като тръгне надолу цените ще кажат, няма сваляне, ще свалят една стотинка и това е. Ще кажат, свалихме ги. Ко сте свалили, нищо не сте свалили. В Америка ще падат на половина цените, пък тук ще си останат с една стотинка свалени надолу. Пък са качили с 20 стотинки или пък с 1 лев. Такова 1 евро, както и да е. Ами да, аз съм си с шофьор. Както, нали, има шофьора на Папаза, сега той ще направиш в тиктока едно име. Шофьора на далаверата. Шофьора на далаверата. По модела на Папаза. Молят се. Той се е направил и като Да Винчи закон, се е направил и Папаза закон. Абсолютно. Това Дани е опасна работа. Само ще ти кажа нещо, бате, вас е S-класата си, остава S-класа. Да, стара, нова, това е положението. S-класата си е S-класа. S-класата си е S-класа. Москвич няма да стане. Москвич няма да стане. Да, излиза така, приятели, че за този сезон Кирцата кара за последно тази кола. Сега ще регистрира профил в TikTok шофьора на далаверата. Нали така? Абсолютно. Да. Както има на Папазов шофьора, ще има шофьора на Папаза, да, точно на така. На Баско далаверата. Абсолютно. Така. Ама вижте, моите шофьори са чок патрони. Гледайте какво става тук. Гледай тук. Това е имитация. Не, бакър ли я викаш? Бакър я викаш. Бакър? Бате, вас е важното да сме живи и здрави. Абсолютно, точно така. Всичко, което носим, което правим, всичко остава тук, ние си отиваме от този свят. Да, абсолютно. Няма очила, няма часовници, няма коли, няма злата, всичко тук си остава. Така е, братко. Важното е как си го живееш живота. Това мисля, това казвам. Така, това е последния за този сезон, дето кара тая кола. И сега заземяваме полека-лека, защото се стягаме за пътешествие. Айде. Пътешествие. Да,